след рекламите! Право сделка или не на Нова телевизия, за да присъстваме на едно наддаване. Въпросът е за какво се наддава? Писа, аз си говорим сериозно. Напри едно куткудякане за 2 лева. Аз ще ти дам 10 да го направиш ти. Ма готов си, бе? 10 лева с 10 лева. Румене, Адаш, отлично куткудякаш! А да кукурикаш можеш ли? Обаче едно друго правя по-добре, защото по-умеем да гоним кокошки из двора. И затова... Дали на петел по-ме бива? Браво! Хайде сега заедно! Страхотен дует се заформя тази вечер. Само внимавайте да не снесете.